Здравейте, приятели! Значи, сега ще ви покажа как за около... Готовия продукт ще ви покажа как за около 2 часа направих един продукт, който го виждате в момента тук. Редуциран сок от нар. Ще ви кажа какво сложих и какво получих. Самия етап не съм го заснел, но това мисля, че няма кой знае какво значение. Така, ето какво съм използвал. Това е бутилка, половин литрова, замразен, 100% сок от нар. Използвах 4 такива бутилки, това е половин литра или 2 литра. 2 литра. В момента съм ги изкарал от фризера, затова са така. Така, използвах 4 бутилки по 2 литра. Добавих една мензурка, която е, нямам представа колко грама е, вероятно е, като я гледам така, около 50-60 мл, значи съм използвал 100 грама захар, не повече. Две мензурки, ето тук, предполагам, че около 50 грама, всъщност мога да премера сега, ще ви кажа колко захар съм сложил. Секунда. Сега ще видим колко захар съм използвал. Така. Така. Взимаме тарта. Ето, взели сме тарата, показва 0, добавям захарта, само да не я разсипа, че стане страшно. Правилно съм предположил. Ето е мензурката, пълна догоре. Равна 52 грама, значи 100 грама захар. Така, да повторя, изсипам в тенджера дълбока 100 грама захар, добавям двата литра или 4 бутилки такива нар и получавам 606 грама меласа. Сега ще ви покажа меласата с каква плътност е. Кажа какъв е вкуса. Доста е гъсто. Thank you.
Вкусът си е на нар, на силно концентриран сок от нар. Не е сладко. В смисъл, че не е като сироп. Аз мисля, че на тези 600 грама, 100 грама захар, това е една шеста. Мисля, че е напълно достатъчно, не е нужно да е повече, защото тогава ще получим сиропа. Сега сме получили точно това, което целяхме. Да вкусяваме месо. Чудесно, да вкусяваме месо, салати и така нататък. Това сега ще го държа в хладилника. Това е резултат. Също го стегна. Ще го обърнем. Ще горе. Ами това е от мен. Получи се за около 2 часа. Чао, чао.